Достатъчно височина от сините футболисти. Мустафа Сангare, разбира се, като основна опция за центрирането със своите почти 2 метра. Нещо по-различно обаче от сините футболисти. Марин Петков не успя да окрути топката. След това много добро подаване. Радослав Кирилов 1-0 за Левски. 6 минути футбол. Стадион Георги Аспарухов вече може да се радва на първото попадение в FBET Лига за новата кампания и всъщност първото попадение за Левски през този сезон, след като преди 10 дни тук Поел Бершева запази своята врата чиста. Сигнал на Радослав Гидженов и възможност за Левски да удвои своя аванс. Марин Петков стреля и не греши. 2-0 за Левски. 31-ви гол с фланелката на сините за младия играч. Ето го и сигнала. Мустафа Сангare стреля хладнокръвно, спокойно, резултатно. Левски повежда с 3-0 преди да е изминал 1 час футбол. Димитров за Къмдем. Той елиминира своя опонент, оставя топката за Карл Фабиен. Фабиен с меко подаване. Сангare 4-0. Левски вече се забавлява. Същото важи и за Мустафа Сангare. Тази комбинация с различни заучени изпълнения при тези стандартни ситуации. Марин Петков дава сигнал на къде ще прати топката. Остро изпълнение и попадение за Марин Петков. 5-0 за Левски. Втори гол за капитана на сините. От Хулио Веласкес и щаба на испанския треньор. Това е и причината за аплодисментите от сектора. Внимание обаче към центрирането от този корнер. Възможност за Рилдо да върне топката към далечната града. Янко Георгиев не бе до края убедителен и това е гол. Груба грешка сега на вратаря на Септември. Това означава, че Левски изравнява резултата в 69-та минута. Радослав Кирилов с почти акробатично изпълнение. Сангare срещу Георгиев. Безкомпромисно изпълнение и това на един за Левски. 10 минути преди края на този двобой Мустафа Сангare запази присъствие на духа, изпълни и засили се веднага след сигнала на Стани. Сигурно на Хулио Веласкес му се е искало тази победа да дойде с възможно най-малко усилия. До момента обаче всичко това не се случва. Рупанов с ударието го откриващото попадение. Борислав Рупанов вкарва своя първи гол в официален двубой за Левски, а тези знаци на Хулио Веласкес вероятно означават, че смените ще се позабавят. Сериозна борба в средата на терена. Евертон Бала отнема без да извърши нарушение. Шанс за Бала и 2-0. Изключително изпълнение от Евертон Бала. Куршума слага край на спора между Левски и Славия, уважаеми зрители. Сините ще бъдат 100% след 3 кръга. Спартак Варна ще бъде да не допуска ранно попадение. Марин Петков със странична ножица и виртуозен гол. Левски е напред в резултата в 4-та минута. Какво изпълнение само от юношата на сините! Споменахме, че част от феновете на стадион Георги Аспарухов ще вземат своите позиции. Биолима изостря събитията и намира по добър начин Мазир Суат. Тук може да стане опасно. Остра топка от Мазир Суат. 2-0 за Левски. Великолепно изградено нападение за домакините, а Борислав Рупанов просто не може да спре да бележи. Първи записки в хода на срещата от страна на Хулио Веласкес. Добра възможност междувременно за неговите футболисти. Суа. Леко центриране на близката града. Топка, която прехвърли Кристиан Макун. Евертон Бала. Много по-остро е неговото подаване. Левски повежда. Минутата е 8. Автор на попадението е Кристиан Димитров. Силите разиграват с настроение. Карл Фабиен. Суа. Удобен момент топката да бъде изпратена вляво към Кирилов. Ето го и това подаване. Радослав Кирилов. Майкон сам срещу вратаря. Забави се обаче Майкон, но все пак изправя феновете на стадион Георги Аспарухов на крака. Жога Бонито за Левски е в 34-та минута.
Иска и да продължи към свой съотборник. Суа. Радослав Кирилов може и да центрира, и да се надиграва. В крайна сметка реши да центрира. Това е много опасно. Ето го и гола за Левски. В 41-та минута Евертон Бала. Малко по-рано в срещата след едно центриране Левски се озова на много чиста позиция за гол. И вече при втората такава грешка няма. Камерите начало ни показват и Кристиян Димитров, и Борислав Ропанов. Двама футболистите, които носят най-сериозна опасност с белия екип. Получи се разбъркване. Удар сега към вратата и гол за Левски. Левски успява да отбележи 6 минути. След изтичането на редовните 90-та гол майстор е човека с капитанската лента Марин Петков. Крамборас. От малкото случаи, в които Левски атакува при разледени пространства. Мустафа Сангаре с шанс! Гол за Левски! Флага на страничния арбитър остава ниско долу 75-та минута. Носи първото попадение в двубоя. Сякаш мина цяла вечност от последния гол на Мустафа Сангаре с синята фланелка. Възможността за контратака на Берое. Да видим дали пък Левски има силите, има решенията, за да изостри своята атака. Мазир Суа пуска топката за Сангаре, който вече е в наказателното поле. 1-0 за Левски. Действие по учебник от сините. Суа с още една асистенция, Сангаре с още едно попадение. И 11 минути след началото на двубоя Левски успява да материализира своя превес с попадение. Цунами. Капитана на сините заявен за още една промяна. Фабио Лима ще се появи в следващите секунди. Кирилов атакува отляво. Наказателното поле. Прекрасно центриране. 2-1 за Левски. Така както беше срещу Локомотив София, така и днес срещу Берое. Марин Петков от резервната скамейка и попадение, което може да означава победа и 3 точки. Нуждаеше се от точки в лицето на Монтана. Марин Петков с центриране. Изглежда то достатъчно добро. Гашпер Търдин и край на спора. Левски повежда с 2 гола, прави го късно, но заслужено и ще вземе 3 точки. Марин Петков пък с високо извън обсега на защитници. И вратар на Черно море. Тук Левски изравнява резултата. Атакува Радослав Кирилов с левия крак. Доставя добра топка. Сангаре! 2-1 за Левски. Обратен факт. 65-та минута. Мустафа Сангаре на път в пореден двубой да се превърне в големия син герой. Ще бъдат минимално добавени към второто полувреме. Центрирана от ъгловия удар. Удар с глава на Борислав Ропанов. Левски ще спечели на тича. Сен Митков. Много добър пас за Евертон Бала, който достига до топката в наказателното поле. Удар на Евертон Бала и 1-0 в полза на Левски. 13-та минута. Куршума бележи. Загуба от 1 гол. Към Дем сега се справи с Ловрич. Кирилов и отново към Дем. Центриране на французина по земя. Удари 2-0 в полза на Левски. 27 минута. Отново Евертон Бала бележи. Още една неточност в отбраната на гостите е наказана. Удар възможен. Висока вратата на гостите. Майкон отнема. В пробив на Майкон в наказателното поле. Пас към Марин Петков. 3-0 в полза на Левски. 73-та минута. Още едно много красиво попадение. Дошло след прекрасна атака и комбинация на футболистите на Хулио Веласкес. И отново Кристиян Димитров, господар във въздуха. Сангаре или Феликс Ебоа. Ебоа. За сега засада няма. Мустафа Сангаре излиза на чиста позиция и вкарва топката във вратата. В този момент обаче е вдигнат флага на асистент арбитъра от далечната страна на терена. На този етап попадение за Левски няма да има.
Поне в реално време изглеждаше така, сякаш ситуацията е изключително тънка в ръждение от своите колеги. Голът е потвърден, Левски излиза напред в резултата. Светослав Вуцов със сериозна доза увереност напусна своята гол линия. Скочи във въздуха и лови топката. Чудесен поглед от страна на Марин Петков за Асен Митков. Центриране на Митков. На далечната града се оказа Майкон. 2-0 за Левски. Минути след началото на втората част, футболистите на Хулио Веласкес правят на кръка на Евертон Бала, който хитро отигра за Акрам Борас и пак Куршума. Двойна комбинация между него и Акрам Борас. Дали това ще бъде 3-0 за Левски? Отговорът е да. 85-та минута на срещата. Тимът на Хулио Веласкес слага точка на спора. Левски ще спечели трите точки в сблъсъка с Арда от 14-я кръг в ФБ Лига. Футболистите в бяло. Минутата е 10-та. Евертон Бала с изстрели. Левски е напред в резултата. Страшно много хора в стената и до нея. Всички те очевидно попречиха на видимостта на Васил Симеонов. Хулио Веласкес доволен, защото негови отбор взима ранен аванс в срещата, а в подобен тип мачове на фона на продължаващите проблеми за Тунгаров. Без шансове за Сангаре в битката на втория етаж. Сега възможност за Евертон Бала. Това е чист шанс за Левски. 2-0 за гостите. Евертон Бала е под пара само в рамките на малко повече от 5 минути. 17-ката в бяло обележи още едно попадение. По-стандартно ще бъде изпълнението, така да го кажем. Центриране в зоната около близката града. Майкон с възможност удари 3-0 за Левски. Силите удрят още веднъж преди да са изтекли 25 минути от двубоя. Бразилска самба на стадион Огоста. Майкон бележи за 3-0 за гостите, а струва ми се. Мазир Сула е за топката. Какъв ще бъде крайния резултат? Сула греда! След това има ли кой да добави? Да! Флага на страничния съдия за малийския централен нападател на Левски. Сангаре срещу Симеонов. Удар на Сангаре и с огромна доза късмет. 8-я гол за централния нападател на Левски е факт. 5-1 пък е резултата за лидера в класирането срещу Монтана. Тук със сигурност и Васил Симеонов. Сула пропуска топката, Макун стреля, автогол и Левски повежда. Месата на Стража на Септември, нова атака в сино, Мазир Сула стреля, прекрасно изпълнение, 2-0 за Левски. Точно от това сините фенове и футболисти, както и целият щаб, имаха нужда. Ранно попадение, такова каквото не падна в първата част, пада обаче в 6-та минута на втората, така че Левски вече да се радва на още по-голям. Като по отношение на ударите се увеличи в полза на сините и това най-вече заради ситуациите през втората част. Още една възможност. Евертон Бала, 3-0 за Левски. Шах и мат за Септември в рамките на по-малко от 8 минути футбол. През втората част Левски може би слага и точка на спора, а пък Топката, контрапресата на сините работи успешно. Марин Петков, топка за Сангаре, той се опита да свали към Мазир Сула, финтове на Сула, попадение за Левски, флагът остава ниско долу, а Мазир Сула е отново големия герой в синьо. Асистенцията обаче е на сметката на неговия добър приятел и се отбелязваме. В Родие няма попадение, за последно той вкара на спортист в турнира за купата. Сега Рио Дофилио отбелязва дебютния си гол с синята фланелка, нещо дълго чакано и от бившия футболист на Санта Клара, но и от сините фенове. Всички. Голът е потвърден, 5-0 за Левски и в 23-тото си участие с синята фланелка Рио феновете изискват още попадения. Левски ще се опита да ги остави. Пас за Марин Петков. Възможно за капитана на Левски. Той продолава Янко Георгиев. 6-0 за сините. Ако не бъркам, когато Левски пред месеците октомври и ноември изиграва 10 двубоя. Макун сега. Възможност и за 7-ми гол. И той е факт.
Няма какво да спре Левски. Единствена възможност открива се пред Майкон след неточността на Жак Пехливанов. Сега добро нападение на гостите. Подаване в наказателното поле. Евертон Бала. Резултата е 1-0. Първото нападение, с което Левски отключи отбраната на Спартак. Изтера от бялата точка. Левски или Спартак ще празнува. Евертон Бала стреля този път категорично в долния десен ъгъл, зад гърба на Максим Ковалов. Става на тревата. Мустафа Сангаре. Топката вече е във владение на Радослав Кирилов. Търси позиция, от която да стреля Кирилов. Намира обаче по превъзходен начин свой съотборник, давайки асистенция за третия гол на Левски в днешната вечер. И първото попадение на сметката на Майкон в този двубой. Найденов, който по-рано през кампанията отбеляза първия си гол в F5 лига в кариерата си. Това се случи при домакинската победа срещу Черно море с 1-0. Евертон Бала в наказателното поле. Левски повежда. Локомотив Пловдив. Тимът на Хулио Веласкес записа 6 последователни победи. Майкон. Страхотни финтови движения от страна на Майкон. Втори гол за Левски. Бразилецът поставя в ситуация шах и мат отбраната на Тимоце в F5 лига. Мазир Суа за Армстронг Окофлекс. Какво се случва с отбраната на Ботевраца? Окофлекс 3-0 за Левски. Сега още една атака в сино центриране и този път и Даниел Наумов няма какво да направи. Евертон Бала открива резултата. Напълно заслужено Левски повежда в 37-та минута. Този натиск в синьо се увенча с попадение. А Евертон Бала отново герой за Левски. Сила се атакуващия футболист на Левски и не оставя никакъв шанс. 2-0 за Левски в 50-та минута. Евертон Бала с втори гол от началото на двубоя с общо един. Много добър поглед на играта от страна на Майкон. Намери Армстронг Окофлекс, който в наказателното поле шутира спасяване на Даниел Наумов. Нямаше обаче какво да спаси Ботев при добавката на Крамборас. 3-0 за Левски. Това, което не се случи през първото полувреме, става преди да са изтекли 10 минути игра през втората част. Хубав пас за Одир. Одир не беше на фланга. Лаше едва ли с глава към Евертон Бала на далечната града. Евертон Бала! Гол за Левски! Засада. Да видим на Мазир Суа ли е засадата. Едва ли има такава на Евертон Бала. Дори със сигурност няма. Има ли обаче засада на Мазир Суа? И тук всъщност големия въпрос: имаше ли нужда Мазир Суа изобщо да играе с топката? Или това щеше да бъде гол на Евертон Бала? Тук тя отиграна от Лаш едва ли. Има ли засада на Мазир Суа? Не съм много сигурен. Това може и да е редовен. Да, Мазир Суа реализира за 1-1. Официално вече гол е потвърден. Не малко талантливи юноши на сините от тяхната академия. Майкон с още едно подобно подаване. Армстронг Окофлекс, гол! Флаган иска долу, радостта е за Армстронг Окофлекс. Левски е напред, 2-1 за сините. Това беше идеята с изключването на бързите футболисти в предни позиции за Левски. Контранападенията, 6 от Левски са част от тази атака. Върната топка към Майкон. Той е в наказателното поле. Продължава Майкон. Пада на тревата футболист Хуан Перея. 3-1. Още един гол за Хуан Перея с фанелката на Левски, след като той вкара в домакинството на Ботев. Сезона в българското първенство. Първа възможност сега за сините. Евертон Бала. Стопка в крака. Обичайната позиция, от която Бала стреля! И изправя хората на стадион Георги Аспарухов на крака. Шеметно начало за Левски. Сините са напред. Става на крака Мустафа Сангаре, въпреки че бе понатиснат. Подаване, рикошет и 2-2. В 74-та минута Късмета, който изневери на сините при играта с ръка на Кристиян Димитров. Тук им се усмихва. Борас за Перея.
Отдясно е Камдеми, получава, може да центрира. Ето го и неговото подаване за Сангаре! 3-2! Бала или Любенов. Евертон, Бала! Безгрешно! Категорично! Нова атака на домакините е в ход. Армстронг, Окофлекс, магично докосване от Окофлекс, който пада на тревата и това е Дуспа. Всичко стартира от тук. Опита на Окофлекс може би да комбинира с Евертон Бала. Топката остана в неговите крака. Ивайло Иванов се подхлъзна. Ето тук без възможност да противодейства на своя опонент. След което и начина, по който Мартин Русков препъна своя опонент. А това може да се окаже възможност, която да реши изхода на тази среща. Гол, който може да означава и победата днес. Евертон, Бала стреля! А момента е негов. Гола е факт. Син аванс, който в края на сезона може... Ето го и центрирането на Мазир Сула. Получи удари, топката във вратата. Левски излиза напред. Георги Костадинов успява да се разпише срещу своя бивш отбор. Точно за това и той не изрази бурно своята радост, но Георги Костадинов отбеляза от изключително трудна ситуация. Атакува Търдин. Алдир сваля топката. Евертон Бала я праща във вратата. Флага на страничния съдия остава ниско долу. Съмнения, разбира се, около редовността на позицията на Алдир. Невечно поне към момента Левски има аванс в резултата. Евертон Бала! 2-0 за Левски. С доза късмет. Но тук сините... Оливер Кандембе е очевидната опция пред него. Центрирането на Кандембе е добро, но Сула нямаше кой знае каква възможност. Такава обаче получава той сега удар. Още един на Кристиян Димитров и гол! В 88-та минута Левски изравнява. Много необичаен гол, майстор, но какво от това за сините? Ето това е капитана на отбора. Рилдо. Окофлекс. Един от последните шансове за Левски. Ето го и центрирането. Удар сега на Кристиян Димитров. Ще има ли добавка? И тупката е във вратата. Левски успява да отбележи. Левски успява да осъществи обрат. Абсолютно цялата пейка на сините в момента отива към Кристиян Димитров и сектора с гостуващите привърженици. Слав Кирил ще бъде заменен. Или пък Армстронг Окофлекс, който сега владее топката в наказателното поле. Подаването е за Евертон Бала, който взривява феновете на Герена. 1-0 за Левски. Сините показаха колко опасни могат да бъдат по фланга. Отиде сега Любослав Любомиров при Янев, за да го предупреди да не излиза от техническата зона. Евертон Бала, хубаво изпълнение на Бала. Макун, спасяване, Перея! Левски вкарва! Синя еуфория в Бъйва. Левски е напред. Хуан Перея се разписва срещу ЦСКА за втори път от началото на този сезон. В момента в разширения си състав Брахими е този играч, който може най-добре да се справя в защита. Тук Левски изравнява. Грешка в отбраната на армейците дава възможност на Евертон Бала да вкара своя 17-ти гол от началото на сезона. И така както Кристиян Димитров за Армстронг Окофлекс. Великолепно подаване и магическо първо докосване от Армстронг Окофлекс. Вече в наказателното поле. Акрам Бурас! 2-1 за Левски! Изключителен обрат в края на първото полувреме. Сините вече имат аванс. Акрам Бурас бележи феноменално попадение. Евертон Бала достига до отскочилата топка. Четирима негови съотборници очакват подаване. То е добро за Мазир Сула. Сула в наказателното поле. 3-1 за Левски.
Мазир Сула нанася съкрушителен удар срещу амбициите в червено. Централните бранители от техните зони. Сула. Тук неразбирателство за гостите и гол за Левски. Марко Доганджич в 71-та минута. Какъв момент само за хърватския футбол. И това е последния съдийски сигнал. Чувате и вие, уважаеми зрители, така звучи края на едно 17 годишно чакане. Чакане е да бъде изречено отново следното изречение. Левски отново е шампион на България. Това вече не е надежда, това вече не е мечта, това е реалност. Още един удар от Филип Калуч, контранападение на Левски и Алдаир. Много бърз е Алдаир, Винисиус го застига, пас обаче за Евертон Бала, той сменя посоката още един път. Пас за Хуан Перея, шанс за Левски и гол! 67 минута, шампиона на България повежда с първия точен удар в двубоя. Хуан Перея включил се на полувремето от пейката за Хулио Веласкес, носи аванса на испанеца. Сан Хулио с поредното си феноменално решение начало на сините, решение, което им дава аванс в Разград и първи гол срещу Лудогорец от началото на този сезон. Алдаир, Бала. Влиза като втора десетка. Похват, който Левски използва в почти всеки един свой двубой. Добро извеждащо подаване към Хуан Перея. Той се бори с Пастор Перея, овладява и стреля! Левски повежда в резултата в 11-та минута. Още един гол на Хуан Перея във вечното дерби. Силва се Евертон Бала, тебне се с Лопулков и успява да го преодолее в 74-та минута. Беларуският страж хвана ъгъла, но изпълнението на Куршума бе безапелационно.